Здравейте, приятели, вие сте с мистер Фанта БГ. Последния път, когато бяхме, екипът беше дълг 5 минути. Той бе прекъснат от моите приятели Vortex BG и Smaragd BG. Тъй като исках да си говорим по Skype. Преди малко играхме Hunger Games. В смисъл, играхме тогава Hunger Games. В сервера на Skydance Minecraft, защото всички сме с премиум аккаунт на Minecraft и смятам скоро да започна да качвам клипчета на Hunger Games, както и на други модове на онлайн на Minecraft. Тъй като Survival вече почти никой. Сега подявате, аз върнах ли се? Дежавю усещам. Но като гледам, ще трябва да продължаваме напред. Бързо. И сега какво? Оказва се, че някъде да потида. Окей, измъкнахме се горе-долу. И сега... И къде трябва да отидем? Да, то много е възможно това, нали? Do not open our mouth. Време за приключения, разходки, забавления, скучен човека филм, да прескочвате, то върви, ура, ура. Хайде, ето успях, аз съм професионалист на Deadpool. О, това сега може да се телепортирам. Подробности. Сега може да ми кажеш какво трябва да правя? Where are the explosive barrels? Не. Не беше толкова сложно. Хайде, бързо. Ооо! Чест! Май... То Deadpool не разбира. Подразната ръка. Congratulations, you got nothing. The chest was empty. But that's fun! Oh! We teleport to faraway places. Why? Who cares? Enjoy! Enough already! Wonder I stopped playing JRPG. Смисъл? Wow! В смисъл, това е истински телепорт. Ей сега говоря, дами и господа. Ей това е истинския Deadpool. Това е истинския Deadpool. Смаш! Той горе като Холк. Вървим. Slow motion. So don't like that. Slow motion. О, нашия човек си... стига, какви си бе? Нашия човек си чеше газа и тия се появяват. Мисля, че Deadpool са без всички жени, да, ама... Deadpool си пада малко... I could say chimichanga in 7 languages. According to this, mister, you are a guy. A guy. Jesus Christ. Телепорт. Защо? Махат се. Не. Нещастници такива. Ах, вие гадини. Бе. О, кой е тук? Не, махнете се. Не, остави ме на мира. Гадино, трябва си... Не, да ми се установи кръвта. Къде не мръсни? Пасти. Бахти. Не дай да мреш. Ай, стига, бахти трудното. Къде се chimichanga in 7 languages? Хайде! Бе! Кой ме стреля? Yo,
Донцей! О, не, чао! Честно ти каза сега, по-благодаря. О, то голяма работа свърши. Злат, сега. Къде е? Ooh, bitches! You look like you need some air. Това е Дедпул! Ще малко. That's a great upgrade of weapons! That's 15 damage. That is possible. I default the upgrade then. Oh. More money, bitch! Just joking. Ай, стига си ме стреля, бах ти нагля. Бах ти наглите хора в днешно време. Flashing before my eyes. My eyes. Ready to taste death. It's one bitter tip. Аре, нали не искаш по-близко, аре. Сега що бягаш, бе? Мъстил. I am shooting you. О, експлодираш! Не, бягай! Не бил да експлодират в мен! Не, гадино! Защо? Умри! О! Not really. Not that. If I were giving you... бах ти! Не, защо сега тичаш? О, благодаря! Разделя, сега ще мога да го апгрейда. Апгрейд. Повече патронаж да имам, бе. Сега. Спрей. Сега какъв ни е патронажа много? Арде! Пазема, че няма. Стига, бе! Помощ! Напарат ме жени! Смисъл да твое забавна игра. Не че е нещо много трудно да е, не че ще се научиш, типа трябва да гледаш Дедпул, как да се учиш да играеш, някакво стратегическо място как да го минеш. А Дедпул трепиш, скачаш, гледаш си късмета и... чиста работа. Не е някакво много стратегическо, някакви пъзели. И аз слоня ще те падна долу. Може по-добре, че съм го убил. Той е просто гениален. Само видим, а като гледам, да, трябва да отидем там! Вау, доста е трудно. Така съм тук. И сега. Така, дали ще има... О, 124 патрона. Какво постижение. Това е странно. За автоматично режим 4 патрона. Точно за някой няма да са... За хората 4 патрона имаше резервно оръжие, ако нямаш нищо. Ще сложиш хамара, може би. Своите чукове. You'll never kill me. Стига, бе! Престанете да идвате! Бахте гадните! Ама това па не умря, обаче. Гледай. Умря. Experience. Гледай, мана. 11 000 от тия експлодиращи нещастници. Брася. Айде да скачаме. Айде да скачаме. Няма да ще. Това дали е правилният път? Може би да. Стига е тази игра. Това място е толкова объркащо, че... Айде! Не!
Норц. Не ми се вяра, че някой зубър ще играе детство. An optimal amount of fun factor. И сега къде? И сега къде? И сега къде? И сега какво? Оставаме тук за винаги. Forever. О! Вземи го. О, толкова съм. И сега... Али няма пътя, честно. Добре, то можеше с телепортера да дойдем тук. Така да се каже. О, леле. Толкова е страшно. Тук паднеше долу. Ще ти стане. Къде е мистер Шугин? И сега с какво да правя? Бай! Мистер Шугинс! Мистер Шугинс! Slow motion walking until you look down, so don't look down. Харабе, къде ти е това? Мистер. Върховен забавен къде се стане. Ай, че е нещо? О, негро. Аре, негър. Червен негър. Добре, представяш някой си ходиш супер нормално. Със своите чукове и всяко. О! Аз пак мога да си кача. Да, ме по-назад. Аз се свети се тича. А, що се така се приближи гадно търт бърсен? Как гледаме, ще има бос батъл. И това ще е този епизод. И това ще се ден. Охо, охо. И сега подявате трябва да отида там. Охо, аз. Аз съм Ригби. Мордекай. Мордекай. Каква е идеята? Ей, плеер! Ела да ви... Ей, плеер! Ела да гледаш! Тук съм! For the big baba! Звучи като Big Baba! Арде! Бахте трудното! Това е супер! Притеснително! Оле-ле! Преклявам съм красиво... Добре, няма значение. А сега... Сега... Тук сме да играем. Виж как ходи. Ооо, вахте точния. Не гледаш. Един, втори. Да пуси. Още един ли? Чай сега да видим с Зи. Не, с Зи ще чуят всички. Точно като поглежда към тебе. Леко. Ще обръща главата надясно и ти. Аз съм зъл. Ето е бомбата. Да, аз... И къде е та пазач? Ули. Мали, и то много слаб бе. Да, маминка го смажи, главата му пада. Ай, сектира, колко такива пазачи има. Видя ли моя? Умри.
Не съм му привлякал чак толкова много внимание, надявам се. И И защо подявалите? О, ето е бомбата. Само да вземем. Experience. 500 точка. There's Sinister. Rogue was right. Sinister. There in that fancy skybox. No wonder Rogue can't fly out. Let's take him out as soon as we finish. Синестъра. Се изкарал. Аре! That's two. All this work better be worth it. Hey, it's me. И сега какво правим? Какво ли? И как се телепортирам там? Аре! Защо? Never speak of this. Няма да кажа никой. Освен на моите милиони. There's Rogue. Сериозно ли? Откъде ме пуска? Няма да кажа никой. Освен на милионите гледания. Сега. Малко са... Присилих с милион гледания на този красив канал. Наречен Got an idea. Мистер Фанта БГ. Rogue will be safe. Тази идея... Хайде, плеер, идвай! Player, I'm gonna what? Move that camera and find me. Хайде, плеер, ела да ме намериш. Хайде, давай, бързо, плентвай бомбата. Трябва да стигнем до боса. Oh, I see. Да, round the wheel, говори като каубой, мана се едно. Лайка бос. Та ще се видим следващия път. Чао!